В днешните несигурни времена има едно сигурно нещо. Обичаме нашите деца и искаме да ги научим да бъдат щастливи, успешни и добри хора. Искаме да могат да навигират сигурно и самостоятелно в съвременния свят. И няма да изненадаме никого с твърдението, че умението да управляват парите си ще им помогне да го направят успешно. Ключът към успеха се крие в това да дадем възможност на нашите деца да развият финансовите си умения преди да са навлезли в живота на възрастните. Тогава ще трябва да вземат важни житейски решения и не е нужно да го правят по метода проба-грешка. Въпросът е как да го направим? Те нали финансите се приемат за сложна и скучна тема. Никой не иска да слуша отекчителни лекции. Проектът «Финансовите работилници за парите и други важни неща», реализиран от Фондация Инициатива за финансова грамотност с подкрепата на НН България, предлага решение на този проблем. На мястото на скучните уроци идват игрите, съпреживяването на реални житейски ситуации, работата в екип и серфиране в мрежата. Темите на работилниците са 10 на брой, като не се ограничават до бюджетиране, боравене с заемни средства и инвестиране. Те се простират до избора на образование, до пътуването в чужбина, до приятелството и любовта. Към всяко от 10-те теми има разработени 2 или 3 активности. По този начин се предлага широк избор за учителите и фасилитаторите. Защо вярваме, че това е работещ подход? Защото екипът, който създаде работилниците, не е ограничен само до скучни финансисти. В него участват и учители-практици, комуникатори, психолози. А самите работилници се апробираха от създателите.
желание и интерес. Звучеше много сложно, бюджет, застраховане, но когато направихме нещата по групи, всичко стана много лесно. Разчупихме традиционното скучно обучение чрез нови интересни и забавни игри. Практическото обучение беше по-бързо за възприемане, отколкото теоретичното. Харесва ми, че в работилницата се активизира мисленето ни. Участието в работилницата ни накара да се замислим сериозно за нашето бъдеще. Момента, които придобихме, ще подобрят живота ни като цяло. Изненадващо увлекателно и страшно забавно беше. Искаме още толкова забавни часове. Thank you.